Сигурно сте чули, че онзи другиран и пиян шофьор, който блъсна и уби 14-годишно момче в Казанлъшко, в Бузовград, е пуснат срещу 3000 лева парична гаранция. Сигурно сте чули, че днес Бузовград и Казанлъшко се вдигат на бунт. Питам ви, справедлива присъда ли е това? И проговаря ли съвестта ви? За девети път поставям въпрос да се вкара в дневния ред и да се приеме промяната в наказателния кодекс, която казва, че за пияни и другирани шофьори няма да има условна присъда, няма да има парични гаранции, ще се отнема превозното средство. И ако е доказано престъплението, ще лежи в затвора 20 години. И за осми път получавам един и същия отговор. Не е важно. Може да почака. Може ли да почака войната по пътищата, която взима жертви, кажи и речи колкото за един локален военен конфликт? И е въпрос на половин час работа. Половин час, не повече. Два текста. Текстове, които имат подкрепата на прокуратурата, на съда, на МВР. Тези институции се нуждаят от този текст. Заявиха го многократно. За да има справедливост в България. Нека да си свършим работата. И ние от БСП за България няма да спрем да поставяме този въпрос всеки ден. Всеки ден по един депутат ще излиза и ще започваме дневния ред и деня с този апел. Ще станем като онази прословута фраза в Рим, Картаген трябва да бъде разрушен. Всеки ден по един ще стане. И ще повтаря думите на Марк Порци, като он стари. За да може най-накрая този проект за закон поне да влезе в правна комисия и за разглеждане в зала. Справедливостта, съвестта ни изискват най-накрая да обърнем внимание на този въпрос. Благодаря, госпожо Нинова.